Я, това там джанки ли са пред магазина? Знаеш как са ми се дояли? Идвай. Как ще ядеш джанти, ма? Ма ти добре ли си? Джанки. Сливи. Така да беше казала, аз откъде да знам сега какво са джанки. То даже и да не знаеш, не се ли сещаш като ти посоча? Мен, оставало и джанти за кола да почна да ям. Бъдем ли? Нали сливи бяха, ма, обърках се. Мен. Какво е това мен? Ма ти откъде падаш, бе, момиче? Използва се като синоним за нещо нетипично, неочаквано. За първи път го чувам. Значи сега, ако искам да го ползвам, мога ли да кажа, примерно, мен, искаш ли аз и ти да отидем да пием по една мача с чия? Справих ли се? Да, точно така. Мамо, виж къде съм се качил, мамо! Ма как се качи чак там горе, бе? Слизай веднага! Направо не искам да гледам, не. От тази опасна катерушка слизаш веднага на земята. Веднага. Няма, мамо, аз внимавам. Абе, слизай веднага долу, като ти казвам, бе, момченце! Ей, не ме карай да ставам! Аз се държа здраво, бе, мамо. Здраво се държа, гледай. Ето, стиснал съм се здраво, спокойно. Ще видим, да. Да. Падна ли сега? Не, добре съм, мамо. Казах ли ти аз? Казах ли ти? Ела сега тук. Ела тук. Не, мамо, моля те. Ела, поне да знам за какво ревеш. Ела! Мале, слушайте. Каква е тишина? Чуйте птичките. Какво бе, братчо? Извинете, ще може ли само едно шишенце да налеем? Тук имаме... Няма много да се бавим. Ма тук си има ред, 10 тубием да наливам. Чуйте колко е тихо. Каква е тишина, какво е спокойствие. Слушайте, така. А то мамо, ти домашното написа ли си? Това минерална от сърцето на планината тази вода. Не като в магазина. Пий, мамо, пий. Ужас, кой пие топла вода, бе? Топла, бе, айде, бе, пий, бе, мамо, бе, пий. То за какво пише, че? Извинете, знаете ли за какво тази вода специално? Бъбреци и краста. Да, то се знае, от тази чешма. Колко е мека. Няма такова нещо, няма. И това е искал да каже авторът. Ученици! Седнете си! Звънецът не ви освобождава от час! Аз ви освобождавам от час! Сядайте! Човек! Така! Я ги виж! Сега! Свободни сте! Хора! Тя май се прави да даде домашна. Госпожо? Да? Кажи, Тони. Не, човек, млъквай! Малей, само да си посмял. Госпожо, някаква домашна за утре имаме ли? Добре, че ме подсещаш, бе, Тони, бе. Ей, златно дете, значи. Пишете! От страница 136. Оле, бе! Хайде, давай. Коя мислиш, че е следващата буква? Само да знаеш, че нямаш много опити. Та има ли? Не. Оле, така, значи, почти си обесен. Добре, как да няма тъ? Аз изредих всичките букви. Не знам. Мисли, ама само внимавай. Че така като гледам, изобщо не е добре положението. Аз ги казах всичките. Каква е тая дума? Не знам. Добре, има ли и? Всъщност... Не. Няма. Моля? И май, това е краят на играта. Човек, не е честно, ти ме лъжеш. Аз всичките букви казах, няма как. И коя беше думата? Не мога да ти кажа. Аз си я паза за друг път. Какво ли ядат костенурките? Така и сега.
Това няма как да не е било търсено преди. ХХХ, Хеликон, Хиполент, Хепи доставка, Христо Ботев. Добре, ще трябва още една буква. Р. Хранително натравяне, Стоичков, Шопов, Добре, хайде ще напиша още две букви. Н. Храна за вкъщи, храни богати на кали, храни богати на фибри. Абе, никой ли не търси костенурките, бе? Хранене на. Сега вече, ако не излезе... Хранене на новородено, на бебето по месеци, на 9-месечно, на малко куче, на бебе. Излагате се, значи аз няма да го пиша пък цялото. Сега вече трябва да излезе. Хранене на кокошки с хляб, на котка преди кастрация, на кокошки носачки, котка, кози. То пък, значи, няма лесно в този живот, бе. Цялата работа трябва да свърша. Хранене на костенурка, толкова ли сложно беше? Най-накрая. Слушай, сега ще разкажа един виц, той е много забавен, мега забавен. Това е сигурно един от любимите ми вицове. Така, слушай сега. Значи, имало едно време момче и момиче. Те се казвали Иванчо и... как беше, бе? Звучеше като... нещо като австралийка, не точно австралийка... Марийка! Иванчо и Марийка. Иванчо и Марийка един ден били в училище. Или беше в магазина ли беше, или в училище? И там после имаше една продавачката или учителката, не знам, там жената им казала... чай сега, как беше? Значи, казва им, Иванчо, ти... как беше, бе? Добре, аз малко ще си го поизмисля. Няма значение. Важното е накрая смешното. Слушай сега. Да, точно така, да. Маса за двама. Благодаря ви. Нещо за пиене ще желаете ли? Всъщност, да, моля. Бутилка вино с 2 чаши. Той ще дойде всеки момент. След сигнала оставете съобщение. Ноа, Али сигурно си в задръстване и си на път към мен. Аз просто исках да ти кажа, че съм на нашето място и те очаквам. Да предложим предястие? Всъщност не, аз чакам някого. Порция паста, моля. Ноа! Извинете. Искаме само да ви кажем, че след 6 минути затваряме. Да. Мъжете са свине. Задръжте рестото. Поне вие заслужавате нещо хубаво тази вечер. Отново тази част от деня. Влизаме в скайп. Гледай какъв як статус е написал. Ако животът беше лесен, нямаше да започва с плач. Някой ми писа. Таничка. Какво ми е писала? Преброй до 3. Прошепни си името на глас. Сложи си ръката на устата. Пожелай си нещо. Кажи обичам те. Препрати това на 20 човека и ще се сбъдне. Вау! Добре. И накрая ми е пратил това човече. Какво е това? Аз го нямам. Добре. Правим го сега. Значи, как беше? 1, 2, 3. Тони. Искам да имам 100 абоната в скайп. Обичам те. Добре, сега само трябва да го изпратя на 20 човека. Аз нямам толкова абонати. Сега ще трябва да добавя непознати освен. Але това сега ще е толкова колко се сбъдне.